Здравейте, господин Желев. Отново сме в подкаста на телевизия СКАТ, Желев и Панков. Много беше интересно вашето предаване, наситено с изключително много информация и нещо, което наистина все още се намира в Турция, като журналистиката. Това разследване за корупцията дълбока, която, между другото, вече осезаемо взима жертви, освен по земетресението. Да. Ето и сега и този наистина много фатален инцидент със срутването на златната мина. Но нека да допълним онова, което вие, разбира се, в кратките 20 минути не можахте да обобщите. Какво се случва с тези разследвания? Дали стигат до прокуратурата или Ердоган започна усвояването и на тази власт, която трябва да правораздава? С удоволствие ще се опитам да ви отговоря. Буквално вчера най-новата информация, че няколко адвокатски колеги, ваши колеги, юристи, все още светският цвят на правната мисъл и най-голямата истанбулската, цариградската адвокатска колегия, казано на ваш език, е депозирала обвинение в прокуратурата с искане за съдебно преследване на всички тия герои, които видяхте в предаването, за груби нарушения на съществуващото законодателство, в резултат на което на риск е изложен живота и здравето на хиляди жители от района. А представете си какво ще стане, ако река Ефрат наистина е замърсена, а такива данни вече изтекоха, след като този журналист, който показахме с очилата, хакна заседанията и документите на така на назначената разследваща комисия на място там, като изготви пък доклад. В доклада нарекоха и тая страхотия, това бедствие, трудова злополука. Трудова злополука. Да. Невинно толкова, все едно, че е паднал камък от втория етаж, ударил някакъв строител по главата, ама каската го спасила. Една от много сериозните идеи за корупция е така наречения гаранционен фонд за земетресения, който Ердоган още като беше кмет. Помните ли голямото земетресение така, в така, Истанбул? 99-та година, да. Тогава той настоя и това се случи. Направи се от всички строители такъв гаранционен фонд, който събра милиарди. Така беше. Но тези милиарди, ето, наложи се да бъдат използвани сега, когато Турция имаше незгодата да се срещне с земетресението, което е природно явление, но да се срещне и с корупцията, защото кметове, където са си спазвали нещата и са си строили както трябва, една керамида не беше паднала. Така. А тези глинени колоси, които погребаха стотици хиляди, вие казахте 57, ама това са официалните жертви. Да, да, да. Явно има и много повече. Та, от този гаранционен фонд, който събра милиарди, се построиха само 7000 къщи, раздавани на лотария. А тази корупция няма ли някой да разследва, защото точно за това беше направен този фонд и между другото така се оскъпи и строителството в самата Турция или по-скоро не, че се оскъпи, ами се поевтини, защото пълнейки касата на Ердоган слагаха по-некачествени материали. Господин Панков, това, което казвате е абсолютна истина, обаче с съжаление и разочарование, лично мое мнение, нищо няма да стане. Нищо! Ей ги, видяхте ги престъпниците истинските. Бивши министри, сега кандидат за кмет, фаворит, избранника на мадам Емине, защото той и напомня за Ердоган на млади години. Това е сантименталността. Зигмунд Фройд. Това, той го е описал този казус подробно, по най-добрия начин. Земетресението, ами
всички категорично експерти от най-високо ниво в Турция, които имат, а те имат такъв контингент, високо подготвени, геолози, строителни инженери, геофизици, металурзи, химици, шапки им свалят, имат. Единодушно казват, тази строителна амнистия, 10 милиона души са се възползвали от авантата, вижте колко съм добър, ще ви узаконим собствеността, нищо, че те са строени против всякакви норми и правила, с бетонно желязо вместо 18 мм, 12 мм и вместо бетонно желязо рибена кост, гладко. Доказано, показано. Бетона... Тоест хората са си купили собствените гробове, така да се каже. Да, точно така. Определено точно така. Те си купиха гробниците. Така е. Така е. Бетон, който се чупи като тебешир, защото вместо марка 500, много по-ниска, с изтекал срок на годност на вложение. И отдолу, подпочвените проучвания преди строежа, против всякакви нарушения. Обаче експерта срещу имаше няколко хиляди. Да, след земетресението Ердоган може би популистки арестува 120 строители или шефове на холдинги, но за това нищо не се говори. Вече отече в канала явно, че лептата дадена преди това си е казала думата. Нали има една приказка? Бития бит, да, другия. Бездомниците ще чакат лотария. Абсолютно, абсолютно. И сега има едни ваши големи приятели в Турция. Това е една секта към сектата майка Накшибенди. Мензил се казвате. Това е името на една провинция Кахта в района на Мензил, Адаяман. Те също кандидатствали, шейховете на тази секта, и моля ви се, жребия ги ощастливил и получили нови апартаменти. Те дет не си знаят парите. Карат коли. Коя беше най-скъпата? Бентли ли е? Бентли, Ролс Ройс и така нататък. Такива коли карат. Такива коли карат. Мазерати. Тия шейховете от тази секта. И лотарията ги избрала. Да. Лотария. Да. Еми... Да, Всевишния. Помага. Понеже те са негови раби и той ги ощастливил. Онова, което обаче ми направи силно впечатление и във втората част, а пък вие го зачекнахте и в първата, посещението му в Египет. Да. Искам да поговорим, като ще напомня на нашите зрители съвсем кратко, искам да употреба един термин аншлус. Аншлуса е анексия на Австрия от Германия, извършена на 12 март 1938 година. От началото на 1938 година обаче национал-социалистическото правителство в Германия подготвя аншлуса чрез политически, военен натиск, икономически върху самите австрийски националисти, като за които започват да ерозират законната власт в Австрия. Защо напомням на нашите зрители аншлуса? Това, което вие разказахте, беше много интересно и ми напомня същата стратегия. Повторение. Религиозните националисти в Турция започват да подготвят един средиземноморски аншлус срещу обаче Израел. Тоест, правителствата, които им пречат, а между другото те са няколко, виждаме сътресение в Йордания, това лицемерно подписване на някакви безпредметни договори, вие видяхте колко са студени двамата президенти, защото Сиси е всичко друго, но не е привърженик на Ердоган. Неговия фаворит е в затвора. Знаеме какво се случва в Марокко, знаеме какво се случва в Тунис. Знаеме какво пък се случва в Египет. Там е разграден двор, на който помага командо си от Турция. Но, ако това нещо... Либия. Въпросът е, ако това нещо се окаже вярно и т.е. той успее чрез икономически, политически и друг натиск да промени основна властта в тези държави,
на базата Обединение за Палестина, а същевременно под текста е да се сложи край на експлоатацията от страна на Израел на залежите в Средиземно море, които между другото тръгват и започват да текат към Гърция, от Гърция и за Европа. Това няма ли да противопостави и да отвори нова огнева точка в Средиземно море? Разбира се, потенциалния риск вие го очертахте. Това е далечната стратегическа цел на Турция. Да разкъса с интриги, с рекет, с обещания сладки, упоиващи, да бъдат разтрогнати и развалени съществуващите сега международни споразумения за парцелиране на морските пространства в този район, където са петрола и природния газ. Вие много правилно казахте. Либия също е причината, защото Египет категорично до сега подкрепеше и продължава да подкрепя Бенгази и Тобрук, където е маршал Хафтар. Хората на Ердоган са в Триполи. И се опитват да направят ново обединение. Някакво ново. Преди 4 години всички се кълняха, че е решено, готово, трябваше да има парламентарни и президентски избори. Нищо не стана, защото някой развали играта, а този, който я развали, беше именно султана в Анкара. Вие много добре знаете колко техника, въоръжение, експерти, съветници и кадрови офицери работят в Триполи, в полза на Турция. Е как там тая кукла, който сега е министър-председател и който през ден е в Анкара да получава указания и да се отчита нещо нормално за политиката на Ердоган, подчинените му държавни ръководители периодически, както и хората от ДПС, да му се отчитат и да получават указания. В такъв случай ние не можем да очакваме арабска пролет, но едно турско религиозно цунами няма ли да се заформи в Средиземно море по тези държави? Ами това е тяхната цел. Да видим. Имат намерение, работят. Ето, те просто искат да купят Египет с съблазнителни оферти. Ще ви помогнем братски и приятелски, като мюсюлмански братя народи, нали, от един и същи регион. Ние имаме страхотни възможности. При най-изгодни условия ще ви модернизираме тези американски катери за борба с подводници и фрегати от клас. Имам го тук, за да бъдат зрителите напълно убедени, става дума за американски фрегати, които в Турция се произвеждат в Турция. Се водят под името съжалявам, не мога да го намеря, знам, че го имам. Да. В Египет са на въоръжение фрегати от клас Пери, в Турция с името Габия. Те са ги модернизирали и обещават на Египет също. Точно това е далечната цел, да скарат тези държави, които намериха все пак сили и воля да уредят морските си спорове в Средиземно море с нови граници на суверенните им морски пространства, а това е свързано, както вие казахте, и с големия газопровод, който се проектира да стигне до Европа от газонаходищата в парцелите около Кипър и в района между Палестина, Газа и Кипър. Именно. Този триъгълник наистина се оформи като един, който принадлежи на Израел и на Гърция. Де-факто. И на Република Кипър. И на Република Кипър. Но не на Северен Кипър. Не на турския Кипър. Да. Не бива да забравяме, че
Северен Кипър е държава както в Европа, така и в НАТО. И тук нещата са... извинявайте, Кипърската република е член на Европейския съюз. Ето тук идва и другия момент, който е много интересен, но който по един или по друг начин ние виждаме, че Биби Нетаняху започнаха естествено и срещу него да се негодувания, протести и така нататък, защото той първото, което е, той се удави в блатото на собствената си безпомощност. Прекали. Едното. И второто, което е, той като че ли съучаства на палестинските терористи. Аз не намирам друг такъв смисъл, защото една такава операция трябваше да бъде мълниеносна, както 8-дневната война, която даде резултати, а не един непрекъснат ресурс, който се изхъбява и който рефлектира върху цивилното население, защото това население е пушечно месо, както за израелци, така и за палестинските терористи. А същевременно Египет каза, че ако се анексират териториите, за да може да се освободят, той ще влезе в конфликт. Да, да. И тук, извинявайте, тук е пълното съвпадение на гледните точки на Анкара и Кайро. Аз точно това исках да го чуя при вас, ама не го чух. И разсъждавали ли са на тая среща, освен да подписват такива договори за културна? Много сте прав. Наистина, единственото, което е конкретно, това е пълно взаимно разбиране и готовност срещу Израел заради Газа. И значи арабската лига, арабската солидарност и прочее, сега е подкрепена от турския национален ислям с оглед на това, че всички са мюсюлмани. А това няма ли да доведе все пак наистина до това за мен е безвремието на Нетаняху, 20 години в управлението, това са прекалено много. Той е един Путин в Близкия изток. Но той смята ли да държи властта на всяка цена? Ами в Израел всичко може да стане и утре, всеки момент. Аз лично съм готов на всякакви изненади. Самия факт, че армията и службите за сигурност са знаели за подготовката на това, което стане на 7 октомври, събота, миналата година, това нападение на терористите срещу мирни цивилни граждани, ами те го саботираха по този начин. Службите и армията. Имаше, излезе в публичното пространство информация, че самия Египет ги е предупредил. Те казаха, че това е дезинформация, опит да предизвикат някакви такива неща, конфликт. Което аз не се очудвам, защото това е невъзможно. Такъв голям арсенал от ракети под носа им там, не с хеликоптери, с въздушни скутери направиха десант. И другата глупост, която също ми се вижда абсолютно ненормална, че от тръбите, които Европа е дарявала за тръбопроводите на това, те са правили бомби. Но всичко се случва. Но нека да завършим тогава с две прогнози. Едната е дали, защото изборите съвсем наближават, вече влязах, ние гледаме, че хранат хора и библиотеките. Нали, насякъде. Може, запомнете си мисълта, не помня, казах ли го в предаването, но те си правят майтап с тая мижитурка, ви богате с жълто кръвостта, Мурат Курум. Той е готов да бъде дежурен по столова и да храни затворници. И там да влезе. Мястото му е там. Може ли Ердоган да направи големия шлем, да превземе опозиционните градове? И втория вариант, дали Европа ще проспи и този аншлус в Средиземноморие и да приключим с това? Европа, Европейския съюз, сега последните разговори, срещи в НАТО, създадоха фонд паричен за финансиране
изработката и доставката на голям брой дронове, ударни, за Украина. Като Турция е водеща страна там. Те сега, от сега си точат зъбите какви парички ще налапат от Европейския фонд. И затова в Гърция и в Кипър има много остра реакция и Франция да се бойкотира даването на поръчки на Турция, финансирани от този фонд на Европейския съюз. Ама нали се сещате, че тая фабриката за дронове пък иска да се изнесе в България и може би пак ние ще посредничим пак Турция да се напълни с кимпи. Ами този, който ще даде съгласие за тая фабрика, явно е на позициите на тия, които с своето поведение и своята корупция и купени предизвикаха тази тежка екологична катастрофа. Това се отрази ли на изборите? Последно изречение. В Турция ли? Да. Господин Панков, задавате ми най-трудния въпрос. Такава масирана пропаганда по всички държавни и частни медии, ако нещо се съобщава за предизборната кампания на опозицията, не че не е вярно. Вярно е. Но друго не се показва. Ами те са се фанали за гушата и в светската опозиция, кемалистската опозиция. Недоволни, разочаровани. Ама защо не бях предложен за кмет на Еди Куест? Отивам в другата партия, те ми обещаха Еди. Там е такова купуване на кандидати и на гласове. Нямате си представа. Тоест, де са се подвели ни? Ние сме единни, мощни и ще добрува нацията с нас, а опозицията е разложена, защото той не ги нарича, нали, пиарници, развратници. Тя е вредна. Тяхното управление до сега в Анкара, Истанбул и Цариград и Смирна са 5 загубени нулеви години. Даже напротив, те разрушиха представата ни за управление. Това. Ами, не завършваме оптимистично, но все пак нека ще следим процесите. И много е важно изборите и да казахте вие каква ще е европейската реакция. Да, гледайте и подкаста на Желев и Панков в YouTube канала на телевизия Скат.